Съм Хари Потър Прото 2 и днес снимам на Майнкрафт на телефона. Ето тук натискате и натискате там, после тук. Сега ще изчакаме. Почти се е заредило. Чакаме тук да се зареди. Ето, казваме готово. Ето. Днес ще ви покажа как се прави кирка. Ако намеря още, ще ви покажа как се прави легло. Как се нагоре. Ето, взехме. Тук напред. Така сега. Нека да се еде долу. Ох! Чухте как се ударях? Чухте как се ударях? Хубава рекичка, нали хора? Сега да ви покажа. Опа. Ейде. Така. О! Чакайте, извините. Чакай, не виждам екраната. Така, натискате тук. Натискате на Work. На World Plank. Правите го. Натискате на това. Сега. Така, хоп. Отивате на стик. Натискате тук. Отивате на той. И ще ви покажа само най-важните неща, които ви трябват в той. Е това и това. Благодаря, че бяхте с мен. Ето как изглеждат. Чакайте, ето. Ето и кирката, как изглежда. Благодаря, че ме гледахте. И още малко ще ви покажа само как да си изкопаете тук. Ето така, хоп. 2 минути поне ще бъде дупката. Ето така, копаете. И натискате тук надолу и като стигнете, сега ще ви покажа до кое блокче. До това блокче започвате да копаете. И това бях аз, Хари Потър Прото 2. Дано ви хареса клипът.